Здравейте хора, днеска играем Майнкрафт. Въпросът е, че още няма бързо да се пусне. Чистия да се изтрих. Ето виждате, ето това ми е. Ето това е моето изображение на него. И Майнкрафт. Пускам я. Ще изчакаме малко време. Да се активира. Само един проблем има, че не ще успея да събера на време от време, че играем нашия survival. Просто не знам как да се стигне на лаптопа приложение, до което мога да снима. Без да маза екрана, както снима. И това е нещо друго. Майнкрафта още се среща. Направил съм си я вече. И ако Георги гледа клипа, да знае вече, че има Майнкрафт. Защото много време няма Майнкрафт. И сега спирам за малко. Пък грешка, докато почне играта. Съжалено, много време зарежда и това ще игра